Здравейте! Тук сме с първия ни гост от завършилите ученици на Немска езикова гимназия, господин Златин Атанасов. Първоначално искаме да ви попитаме с какво се занимавате, да разкажете нещо за себе си и кога сте завършили немската. Здравейте! Първо искам да благодаря за поканата. За мен е така чест да присъствам в качеството си на човек, който е завършил немската гимназия и да се върна в тази сграда след толкова много години. В момента работя в фирма Söderland и работя като Senior Expert Customer Experience, така се нарича позицията, т.е. занимаваме се с качеството на обработваните контакти в нашата фирма, за да съответстват на стандартите и на качеството, което изисква самия възложител, който е така един голям немски сайт, няма да споменавам кой е. И с това се занимавам вече в последните близо 7 години, а иначе завърших немската гимназия през 1997 година. И както казах, откакто съм от този паметен ден, мисля, че беше май месец, може би 24 или 25 май, не съм се връщал в тази сграда и така малко носталгично се чувствам. Според вашите наблюдения, как се е променила немската, откакто сте завършил? Значи, спрямо това, което имам като наблюдение, аз имам все пак някакви наблюдения, тъй като работя с доста хора, които са току-що завършили немската или които все още учат в немската гимназия в Söderland. Виждам как това училище не само е запазило високото си ниво, а също така го е повишило така през годините, тъй като по мое време немската гимназия беше някакси една идея зад английската, примерно икономическия техникум, което е сега търговската гимназия. А в момента немската гимназия е така доста как да кажа, титулувана специално от английската гимназия. Виждам, че хората, които учат в нея, които я завършват, така имат доста високо ниво на владение на езика, с доста интелигентни хора общувам. Чисто професионално и така това, което виждам, говори за доста високото ниво на немската гимназия, на хората, които преподават, хората, които се обучават в нея. И така през годините тя бележи наистина един ръст само нагоре, което само може да ме радва като бивш възпитаник. Да. Вие казахте, че немската един вид била на заден план по престижна английската. А всъщност каква е причината да влезете точно тук? Причината да вляза в немската гимназия беше, че още тогава немската имаше страхотно реноме. Това е чисто условно, което го казвам, просто по бал, мисля, че английската беше, всъщност тя беше, приемаха с по-висок бал в английската, в икономическия, математическата също. Съответно аз още в основното училище изучавах немски, като чужд език. И реших, че ако вляза в немската гимназия, ще ми е по-лесно. Значи това ми бяха някакви такива съображения. Съответно аз исках и в английската да вляза, но исках просто да е езикова гимназия. И след като ме приеха в немската гимназия, бях много доволен и щастлив. И така в самото начало беше сравнително лесно, но мога да кажа първите седмици, вече след това започна да става трудно. Знаете всички подготвителен клас. Да, всички сме минали оттам. Стресът е много голям, когато дойдеш от основното училище в подготвителен клас, влезеш в немската и виждаш вече как нивото е високо, изискванията са високи и съответно малко така има един културен шок, който се преодолява специално още в първия срок на подготвителен клас. Има и конкуренция. Съответно, доста голяма конкуренция, разбира се. Сега, щом се върнахме в ученическите ви години, ще ви попитаме така да се сетите за някой ваш скъп спомен от годините в гимназията и да ни споделите кой е бил любимия ви предмет. Значи, така мога да кажа, че най-скъпия спомен от годините на немската гимназия всъщност е свързан с това, в момента, в който започнахме да свирим с моята група, да репетираме в немската гимназия. Това беше наистина голям, беше много важен момент за нас, за мен и за въобще цялата група, защото тук ни подадаха ръка с помещение, техника. Госпожа Каравасилева беше тогава по музика и тя успя да издейства
това да свирим, да репетираме в немската гимназия, което за нас беше страхотно, понеже получихме една голяма подкрепа, която много малко музиканти по това време имаха. Това така винаги го отбелязвам като моя най-светъл спомен, нали, от немската гимназия. Всичко останало е било учене, много работа, доста стрес мога да кажа даже тогава, нали, по това време. Относно любимия ми предмет, сега тук може би господин Белорешки няма да е много изненадан от отговора ми, но... Абсолютно не. Да, любимия ми предмет беше английски език. Просто тогава, вече в тези години, навлизаше така доста музика, доста литература на английски език и така съответно и музикална литература, списания, автобиографични книги и всякаква друга литература на английски. Съответно нямаше тогава интернет. Имахме двата големи речника, голямото издание на речниците по английски език. И така имах огромното желание да се позная с всичко това, което излизаше като обем, да мога да си преведа всичко и така се занимах, изучах с удоволствие английски език, наравно с немския. И любимия преподавател се казва Радостина Николова, това беше учителката ми по английски език, от която съм запазил страхотни спомени и всеки час по английски за мен не беше учебен час, а беше по-скоро така едно забавление, така едно много приятно прекарване и така с много голямо удоволствие изучавах английски език. Съответно и вече после през годините продължих да се занимавам основно и активно с английски език, предимно. Споменахте вече за музикалната ви кариера. Повлияла ли е по някакъв начин немската за нейното развитие? Да, мога да кажа, че немската изигра една основна роля в развитието ми като музикант, защото, както споменах, ние имахме репетиционна тук в сградата на немската гимназия, в която можехме да свирим всеки ден след последните часове на втора смяна до може би някъде 9 часа, а пък през уикендите можехме да свирим по цял ден. Даже тогавашната директорка, госпожа Пенка Мамарова, лека и пръст, тя беше наистина много авторитетна жена, много строга, но много държеше на това хората, които са под нейното крило, да получават абсолютно всичко, от което имат нужда. Било то като подкрепа, като съвети, въобще всяко едно отношение. Тя беше издействала. Всъщност можехме да свирим всеки уикенд по колкото си искаме време. Имаше петиция даже от хората от този блок тук за целия шум, който се дига, защото наистина така. Ние наистина свирихме по цял ден. Тя изобщо не им обърна кой знае колко внимание, така че да, наистина немската гимназия има много голяма роля в развитието ми като музикант. Значи от отговора ви разбираме, че сте имали поле за изява относно музикалните ви изпълнения, така да кажем. И оттам следва следващия ни въпрос. Какво ще посъветвате младите изпълнители и музиканти, които в момента учат в НЕК, защото има тук една доста голяма общност от талантливи хора, които смятат да се развиват, макар че учат в немската, смятат да се развиват в областта на различните изкуства. Какво ще им кажете, какво ще ги посъветвате? Значи това, което мога да ги посъветвам, и не само тях, а и хората, които примерно се занимават с спорт, и се занимават с най-различни неща, които са така като извънкласни дейности, но мечтаят да ги развият и да се реализират в дадената сфера за бъдеще. Искам да ги посъветвам да не изтърват от фокус обучението в нито един момент и самото си развитие като личности. Тоест във всеки един момент да се опитват да държат ниво както на тяхното поприще, което са избрали, творческо, спортно или каквото и да е, така и в училище. Също така, когато имат възможност, нали, сега както имат доста възможности за работа, да се опитат някъде да поработят, да видят каква е реалността и в работната среда, да видят колко по-различно е това от училище. Да поработят върху своите
възможности, които имат, нали, комуникативни възможности, способности за работа в екипи, всичко това, което го дава така живота, нали, всичко тази, как да кажа, времето, в което живеем. И съответно професионалното вече развитието като музиканти, като спортисти, като инструменталисти, въобще всичко това могат да го движат паралелно, но реално погледнато в един момент, в който винаги ще има един момент, в който ще се наложи човек да си потърси работа или да погледне на някъде другаде, или може би така цял живот, както при мен се случва, нали, ще се движат двете неща паралелно, затова човек не трябва да губи фокус върху важните неща. И това го казвам, защото на тази възраст, аз също съм бил ученик, също съм се занимавал, знам, че е много лесно да изтървеш фокус от това, което се случва тук и сега, обучението в немската гимназия, това, материала, който се взема, който не винаги е толкова интересен, даже много често така в целия този стрес, нали, човек се казва, не ми се занимава повече това, искам да свиря, да пея, искам да стана музикант, атлет, спортист, инструменталист, въобще повече няма да погледна нито немски, нито нищо, но в крайна сметка нещата не стоят по този начин. И човек, който държи на себе си, трябва да се развива на всички фронтове, където се занимава и просто да се развива във всяка така, във всеки един аспект. Вие казахте музиката и езиците. Вие как ги съчетавате, тъй като разбрахме, че и двете неща са доста значими за вас? Значи, винаги съм успявал така да намеря един момент, в който да движа двете неща паралелно, т.е. професионално се занимавам с езици вече от, мога да кажа, 20 години. С английски, съответно с немски, като преводач, като customer support agent и сега в момента на настоящата ми позиция. Но винаги в свободното си време съм успявал, нали, да се занимавам с музика, съответно свиря с други хора, които също отделят от свободното си време да върви нашата група напред, да успяваме да направим колкото се може, нали, възможно най-голям брой концерти, разбира се, съобразено с нашето свободно време и така. Така винаги съм се опитвал да движа нещата, нали, да не оставям своята съдба само в ръцете на музиката или пък да се отдам на 100% на работа и кариерно израстване. Равнопоставено, значи. Да, общо взето да. А във вашата група има ли някои хора, които и те са завършили в немска? Не, за съжаление няма. В предишната ми група, когато свирих в немската, единият от членовете на групата също беше възпитаник на немската гимназия, но той съответно в момента ми е колега в друга фирма, но не се занимава вече с музика. Какви? Просто вече няма интерес към музиката, има се други хобита човека. Да. А какви други контакти сте създали с които са ви били полезни в бъдеще? Общо взето в онези години, когато учихме, нямаше кой знае какви контакти, които да се създадат. Просто нямаше толкова много възможности за създаване на контакти, социални мрежи, работни места, които са подходящи и за ученици, където наистина може да създадат такива връзки, интернет, социални мрежи и всичко това. Просто винаги така поддържаме връзка с доста хора от немската гимназия, които са тук и които се връщат. И се виждаме почти всяка година, така, и винаги знам, че мога да разчитам на някой от тях, когато нещо, така ми трябва нещо съдействие в някаква област, нали, те се развиват хората в различни области, нали, винаги държим връзка. Това е страхотно. Благодарим и последният ни въпрос е така, как бихте описали немската гимназия с една дума? Трудно е малко да се опише немската гимназия с една дума, но аз бих я описал като школа. И това го казвам, защото вие самите знаете колко е трудно, когато дойдеш от основното училище в немската гимназия. Да. Стреса и въобще всичко това. И когато завършиш немската гимназия и отидеш в да учиш висше образование, ще видите колко по-лесно ще е. Защото сте минали, сте завършили немската. Немската е наистина много трудно, много изискващо училище. Да. И ще видите, че ще ви е по-лесно и ще е по-лесно на вас в сравнение с вашите колеги, които идват от други учебни заведения. Ще го забележите това нещо. Така че немската е школа.
Школа, която ни учи да се пречупим по някакъв начин, да срещаме предизвикателствата без страх и да знаем, че винаги имаме сили да преборим всяко от тях, което ни излезе на среща, просто защото ние имаме така една добра школовка. Да се справяме с най-различни трудни ситуации така в ежедневието, защото немската гимназия, както казах, е пълна с много капани. Вие вече доста добре го знаете това нещо, 11 класите. Но да, това е една много добра школа. Школа, да. Страхотна дума. Благодарим ви много. Благодарим ви. И аз благодаря. Че ни гостувахте, че отговорихте на въпросите ни. Благодарим на тези, които гледаха. Ще се видим с следващите ни участници. Чао! Чао! Благодаря.